сложиме вътре олиото. Това е обикновено олио, няма да сложим езектин, разбира се, че е доста скъпо. Така е, малко по, разбира се, малко по така, по качество, по здравословно езектин, а ни ползваме момента олио, по-ефтино, приятно пак същото, върви също да се пържи нещата, така не се притесняват изобщо за това нещо. И сега какво ще правим? Вземаме една черна чинията, обаче ще направим така. Черната чинията ще сложим някои листенце от салфетки. Окей? А тук ще отива после нашите картофи. Сега, също искам да правя едно нещо друго, с още малко салфетка, ако имаме тук. Две даже ще вземаме. Искаме леко по леко да направим така. Просто да стане малко по-суки нашите картофи, просто не ще сте от картофа, така го викаме. Да стане, че не кикна много вътре. Така просто да стане малко по-суки. Що идеята да направим чипс е точно това. Да слезе малко по-суке, по-кръгове. Така. И така ще ги с една хубава салфетка просто ще направим всичко възможно. Няма да ги панираме, приятело моето, нали знаеш? Сега мога да ти черпи една, ама няма да ти харесва сигурно суровата картофа, нали знаеш? Това не е много приятна. Така че същото виждате ли как? Глади. Глади, глади, глади. Глади? Глади означава на сицилиански гледай. Минтя глади. Минтя глади, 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 глади. Какво гледаш? Какво гледаш? Гледаш, гледай. Излезе нещо като глиглан. Има ли един животно така, нали? Глиглан. Това е диво прасе, нали? Ти ги знаеш. Ти много ги знаеш. Обичаш ли дивата храна? Виж сега. Вътре да сложим сега една кубова клечка за зъби, просто да видим ако случайно е готово нашия сос, нашия зектин. Я сложим вътре и ако почне да прави балончи, означава, че е готова, обаче балончи не ги прави. Не е готова. Така че спокойно. Тук да видим и още нашите кубови пилешките бучета. Така. Да ги въртим и още. Имаме време. Те вече може до края да се готви така, на ниско огън. Важно да има така леко коричката. Това е много важно. А ние сега да видим как е нашите картофи и да готвим още едно нещо последното. Виждате вече как почва да стане балончите в нашата клечка за зъби. Така бързо да приготви се. Аз да вземаме едно нещо тук. С тези става ли? Да. Може с едно такова. Ще влезе ли вътре? Не, няма да влезе, ще вземаме такова, значи. Стане още по-удобно. Сега да фърлим вътре нашите картофи. Да, почва да се готви, разбира се. Супер са. Няма смисъл да ги сложим всички сега. Просто вие разберате какво е мисълта. Просто да направим чипс от картофи. Като ви каза, няма да ги сложим всички. А може да продължаваме, обаче имаме другата работа. Затова предпочитам само да я направя някои от те и да приготви близо до мен другите продукти. За последното нещо, което много е важно. Така, да ги разделим и добре. Нашите чипс, виждате как се стана да се готви. Много съм доволен от мен. Сега. Мингя глади. Мингя глади. Глади, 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 глади. Глади, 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 глади. Сега елай тук да видиш. Виждам, че ме гледаш ли, обаче искам да направим така. Страх имаш ли, а? Имаш ли страх от мен? Ти един час ме говори за това нещо, виждаш ли, че имаш ли, нали? Ама приятел твоето, тук малко проблем има да търси нещата. Аз не мога да разбера, къде ги скриеш тези работа? Кажи ми, къде? Ти много се... Ти така. Защо аз говоря на сицилиански, ти ми изложи зад решетки ли? Като затворно. Мафиозо, Мингя глади. Мингя глади, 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 глади. Макри това. Сега виждате само, искам картофи, просто да стане малко по-кафяви, защо още са беличките. На същото време виждате тук, пускам на огън бавно нашето огънчето в тиганчето. Вижте какво сложи вътре, приятели. Тези са суки, кубове, сини сливи. Ги сложиме тук, разбира се, на огън бабничкото. Заедно на същото време може да направим нещо хубаво. Нали, нарочно трябва да направим нещо с сини сливи, защото рецептата е точно с такова, с сини сливи. Сега, кога леко стана малко по-топло, може спокойно да добавяме
нашия захар. Виждате ли как? Окей, даже нашето пилето тук е готово. Може да го оставяме тук. Така. Да видим и тук. Те виж как стана бавничко нашите сини сливи. Не трябва да отива набързо. Гледаме нашите картофи, чипси да стане готови. Да ви кажа честно, те вече толкова са тънки, че може да ви кажа, че са готови. Чакам само да стане още малко по-злате. Преместим и тук на малко по-силен огън нашите сини сливи, защото приключим скоро с нашата хубава рецепта. Така. Дай да видим пак отново. Да видим примерно. Круква ме се струва. Обаче малко е... виждате ли как? Така че може спокойно да тук да я спираме. Чакаме само това да макнем и да отиваме отново да сложим последните нещата, ако са важни. Така че вече чипса също ги може да ги макнем от тук и да ги сложим върху картията, да се макна цялата маслината. И много бързате. Само много. Сега, това нещо няма да го сложите в водата, да ще стане страшно голяма бела. Сега, за последното нещо, приятели, бързо ще стане, ще видите колко бързо даже. Имаме вече сини сливи вътре в нашата тиган с малко захар. Добавяме интересно нещо оцет. Просто това тук ще го направим да се макне нашата. Виж как стана карамелизирано даже, това е добре. Просто трябва да стане така, на огън малко по-бавничкото, да се разтопи нашето захар. Леле, как е силен вкуса. И сега да добавяме мед. Да стане още по-яко, по-карамелизирано. И ще видите след малко как всичко това нещо ще стане малко по-кремчето. А сега е време за кратка почивка. Връщаме се след секунди заедно с готовите пилешките бучета с сини сливи. Пак съм аз, Лео. Вкусните пилешките бучета с сини сливи са вече готови и на черен-бял телевизор ще видите колко са вкусни. Така че може да включим нашия тиган с сиропиране сини сливи. А сега вземаме нашите бучета. Може спокойно да ги сложите така. Аз винаги трябва да направя нещо малко по-трудно. Виждате ли как? Сега също още едно бучето тук. Може да сложите даже едно върху другото. Виждате как стана коричка приятна. Вземем малко сос от нашия кремчето. Може върху нашите... така. Той вече стана като малката коричката. Същото напили с... Много приятно е. Сега същото. Може да вземате малко от нашите чипси, кой вече не е топли толкова. Да ги сложим едно върху другото, просто да стане малко по-красиво. Така. Приятно е нещо, така. Да ги изложим едно близо до друго, просто да направим една като верига, нали така се казва. Да стане така. Айде, стига толкова, мислям. Достатъчно са. Сега може да вземаме спокойно една вилица. Ложичка искам да каза. Кой каза вилица? Моето приятел, нали? Тук може да макнете, разбира се, сос. На нас трябва само да имаме нашите кубове сини сливи. Не ми трябва сос, защото сос не е много вкусно и приятно, много силен. И просто да вземаме 6 примерно броя за една порция, достатъчно. Просто да се знае, че готвим и точно това нещо с сини сливи. Малко розмаринче за красота и може да ви гарантирам, че не само е хубаво, а е и красиво. Ако се включите сега, сигурно съжалявате, че сте изпуснали рецепта за тези вкусните пилешките бучета. Не се притеснявайте сега, пак ще повтаря. Значи, имаме първо всичко нужда от 2 пилешките бучета, 100 грама сини сливи, 2 супени ложички горчица, 40 грама масло, едно клонче дива мащерка, едно клонче пресен риган, глава лук, чаша оцет, супена ложичка захар, супена ложичка мед, зектин, сол и черен пепер. За картофения чипс ще ви трябва 2 големи картофи, олио и сол. Ето и как се прави точно. Пилешките бучета с сини сливи. Нарязаме лука, нарязаме мащърка на ситно, сложим в тиган масло и зектин, запържиме пилешките бучета, добавяме лук, дижонка горчица, мащърка и риган. Нарязаме картофи на тънка разичета, в денджера с олио пържиме картофи. В другия тиган, на слаб огън, добавяме сливи с захар, оцет и мед. Сервираме пилешките бучета с чипса и сини сливи. Приятели, за съжаление трябва да се разделяме.
Ако ви е пусто без мене, не се мъчите, а ме потърсите в сайта на TV7, където може да ме гледате денонощно. Обичам ви, до скоро и слушайте малко сол. Затаете дъха и слушайте внимателно, защото до добре готвенето готвене. Приятели, за съжаление, трябва да се разделяме.